Ели, загреби си още от купата. Айде. Вземи от купата. Нали така се прави? Да, точно така. И после? Точно така. Да. Айде пак си гребни от купичката. Айде пак. Така. И къде отива? В устата, точно така. Хайде пак си загреби от купичката. Ели, вземи си още от купичката. Да. Хайде. Точно така, браво. Браво. И сега какво правиме? В устата? Хайде сега, като си взела от купичката, къде отива? В устата. Ели. Хайде, загреби си от купичката. Точно така. И сега къде отива? В устата, браво! Да. Ели, айде пак си загреби от купичката. Ели. Ели, вземи си от купичката, мамо. Ти изяде всичко. Изяде го. Айде дай сега от купичката вземи. Айде загреби си още. Да, вкусно ли е? Вкусно ли е? Хайде пак вземи от купичката. Браво! Да, айде загреби си. И какво стана? Айде, загребвай и аз. Ами всичко ли си изяла? Ми да. Айде, приключихме с мамичета. И сега? Ето. Айде, мамо, как се яде? Как се яде? Покажи на мама. Ели, покажи на мама как се яде. Еми, какво да ядеш, като е празна купата? Да?